Здравейте хора, аз съм Мартин и това е първият епизод на PES 2014, преди един ден излезна, още вчера. За сега няма никакви модове за нея, така че съм си с старите имена, т.е. Merseyside Red, Merseyside Blue, Manchester City, а Manchester Blue, Manchester United, мисля, че беше Manchester United. Та нямат лицензата, така че започваме. Шампионска лига, New, скоро ще почне пак Master лигата. Или ще изчака... Да. Ще го играем на Ridgewell. О, Professional има само. Ridgewell и Professional. Няма топ плеер, така че... Да им, ще играем на Ridgewell. Макар че доста съмнявам, че сигурно това ще са малко по-трудни. Но и да. Сега ще играем с Merseyside Red, т.е. Ливърпул, любимия ми отбор. И падаме се в група B. Реал Мадрид, Аякс и Норжеланд. В нашата група. Реал Мадрид първия сезон на 2013 PES. Бихме ги с 2-3-0. Беше много як, много як финал. Още когато играех с... кой отбор всъщност? Слонси. Нали, изведох ги. Така. Още доста неща не знам за PES, но... Мисля, че движение ще се... Ще ги изуча. Стадион, матъв... А, да. Та, така. Мисля, че това вече е пълната версия. Така мисля. Би трябвало да е така. Но мисля, че трябваше да излезне някъде на 20-ти, а тя излезна на 18-ти. Два дни по-рано от предвиденото. Та тук е малко по-различно, защото няма Escape. Escape-а не работи. И се падаме срещу Реал Мадрид. Играем на Konami Stadium. С В се пуска, нали, менюто, което е малко странно. За... What the fuck? Защо? Даунинг и... А, да, това е PES, верно. Та, отново трансферите не са направени както трябва, но нищо ново, нали, за PES. Иначе играта е доста добре. По-добре от миналата година, малко анимирана ми се струва, така, но... Някаква малко странна. What the fuck, бе? Как се флеше в тях? Иско. Дали Уиздън ще... Да, Уиздън успя да се справи. Агер. Хендерсън. Алан. Не успя да стигне Алан до топката. Джо Алан. Серхио Рамос. Пас към Роналдо. Опита се тук да подаде към Роналдо. Паса беше пресечен. Даунинг. Не. Топката беше отнята от Даунинг. Роналдо. Иско сега ще пусне пас. Да. Пас към Серхио Рамос, шкъртел тук, направих сигурно доста голяма грешка. Бензема и какво? What the fuck? Тук играч се спъна във вратаря и Бензема за малко да ни вкара гол, което се вижда е много тъпо. Виждате как вратаря вече са го направили. Абе, доста промени има от миналата година, това е сигурно. Не знам, за сега още не съм свикнал самата игра, но вчера съм играл 10 минути да има, защото беше късно и трябваше да изключвам компютъра. Затова. Доста време чаках да се свали, нямаше сидъри първоначално, така нататък. И това беше гадно, много, много гадно. Но още като се прибрах, видях PES, случайно така влезнах в каталозите. Две, някаква нова игра, има ли? И... PES. Това беше единствения релиз, който имаше, но вече не е само този релиз, нали, има още. Тъпото е, че сега ми снима с, да, 50 фрейма, стабилно. Падат на 30, което ме дразни, след това стават нормалните 60, и тук има засада май. Да, засада, Бензема е бил в засада. Тъпото, че за сега, в момента, а да, погледнете, това е супер якото. Точно на кой да подаде. Доста удобно е направено. Също и прях свободните. Хо-хо, какъв. За сега финтовете нямам представа как се правят, защото менюто е някакво много различно за мен. Та така. Алан пуска пас към Хендерсън. Хендерсън там не успя. Варан доста добре се справи там с всичко. Роналдо.
Не, и Роналдо не успя. Чикартел first touch control, тук е просто доста гаден. Ди Мария. Ди Мария и това може би е гол. Не, Анхел Ди Мария не успя да вкара. Пепе Рейна, забележете, Пепе Рейна е на нашата врата. Което е доста странно, защото Симон Миноле пази вече за Ливърпул, а Пепе Рейна е продаден на не, на Наполи, бе, не помня точно на кой отбор беше, но беше, знам, че е продаден на някой там тъп отбор. Шегувам се. Доста различно, не знам. Иначе това е някаква готина система, така наречена. Даунинг, какво прави тук и Даунинг, не знам. И това може би е първото по време, което главно плямпах някакви пълните прости. Но нищо. Така, започваме. Следващото. И така, добре дошли, дами и господа. Шегувам се, това е вече второто по време, което Реал и Манчестър и Ливърпул ще премерят силите си отново. Това може би е пряк свободен. Надявам се на победа, но се съмнявам. Просто няма как за първа игра да ми е и да направя нещо съществено. Но ако играх на аматьор, мисля, че ще е твърде тъпо, а на беджина още по-тъпо, защото... Така ми се струва на мен, защото... Лохо! Страхотен контрол от Кристиано Роналдо, може би ще потърси пас. Доста се забави, но все пак Анхел Ди Мария успя да отнеме топката. Контратака за Реал Мадрид. Ди Мария оса всичко. Много се забави Анхел Ди Мария, което за нас е добре. И тук много грешен пас. Пепе, мисля, че Пепе пресече. Модрич, Ди Мария. Джоалан. Уи Суарес. Суарес не успя да направи нищо. Джоалан. Пепе. Но Суарес, Иско. Иско, може би. What the fuck, какво направи той? Варан. Но всъщност това не беше Варан май. Не можа да видя точно името горе, но нищо. Мисля, че това не е толкова голям проблем. Ето Кристиано Роналдо. Така, шкъртел. Уи Суарес. Не очаквайте някакви страхотни голове, защото аз съм пълния ретард. Така че да. Очаквайте от Влади някакви страшни голове. Джоалан! Удари гол! Ето това е. Вкарвам първия си гол. На... Не, всъщност това не е първия ми гол на PES, но първия ми гол на... На... Риджуал, да. Точно. Ето, погледнете атаката. Някакво да я гледам. Аз всъщност атаката беше... Доста смешно. Там подадах и нямаше нямаше какво се направи. Юзил влиза на място на Иско. И нека и сега и ние ще направим. Погледнете, менюто е доста, доста по-различно. Ще изкараме Даунинг, за да влезне. What the fuck? Сега двиме. Да. Както преди си, да. Няма всъщност няма кой да пусна. Не. Няма значение. Нека ще продължим. От следващия матч ще е пуснат Симон Миноле задължително. И един от най-любимите ми футболисти в Ливърпул като цяло. И сега е гол майсторът им. Това е Даниел Старич. Просто невероятен трансфер стана. От... от Манчестър, ще да кажа. От Челси. За не знам точно каква сума, но... Това беше страхотен трансфер. Ето че Луис Суарес. Уи Суарес удари това 2 на 0. Уи Суарес просто Реал са на колене. Хо-хо-хо-хо. Да, този селебрешен доста обича да го прави Уи Суарес. Ай също и да хапе хората. Не, шегувам се, Уи Суарес е доста, доста добър футболист. Не знам, не знам какво вие мислите, но... Да, знам, че тази постъпка беше глупава от негова страна, но все пак всеки има нерви. И той тогава допусна, нали, заради него имаше дуспа, така че и да. Той си... Спусна си нервите човек все пак. Нали, хора сме. Макар че това не е... Не означава, че трябва да хапем хората, да е. Просто, ама... Ама какво сега направя? Не съм аз виновен.
Даунинг там не успявам мисля, че беше цели да и засада. Не, всъщност няма да си да е са. И все пак и Керка си се на тяхната врата. Аз очаквах ония другият тъп вратар. Диего Лопес, може би. Може да е също на вратата им. Защото не, че има нещо против Диего Лопес и той е също стабилен, доста стабилен вратар, но предпочитам и Керк Сиас. И Керк Сиас е един доста добър вратар. Сега ще ви... Не съм разглеждал от другите отбори. Менюто е доста по-различно. Има да си избереш любимия ти играч, любимия ти отбор, любимия ти играч и така нататък. И това беше от този първи матч. Надявам се да ви беше интересно, но все пак успяхме да бием Реал Мадрид, което беше добре за нас. И next. Да. Скриншот, не знам си какво, сейфа на всичко, да. Добре, продължаваме напред. Сега ние сме с 3 точки. И това беше, хора. Надявам се да ви беше интересно. Очаквайте скоро следващия епизод и следващия матч с Ножеланд. Чао!